Това е Джинс. Предаването, което събира историите на родовете български, за да опознаем по-добре духа на България. И както във всяка картина има разнообразни цветове, така и в родовите истории. Някои са героични, други обикновени, но стойностни. А има и родове, събрали и трансформирали мъката и надеждата не само за освобождението на родината, но и за освобождението на духа от дуалността на този свят. Такъв е родът на Явора Стоилова, наследник на Крачоловия и Стоиловия род. Родена съм в часа на здрача, наречен от Яворов, часът на синята мъгла. Обрекоха ме с името му, Явора. И аз растях в омраза и огромна любов към Буйчо си, защото за майка ми, неговата ревностна изследователка, той беше по-важен от самата мен. И много по-жив, и много по-реален. Яворов написва стихотворението в часа на синята мъгла и го посвещава на племенниците си – Найдор, Малинка и Ганка. Но така или иначе, сега, когато гледам музей, си мисля, че и моята самота, и моето детско страдание си е струвало, за да се изгради един такъв хубав музей. Музеите пазят писмени архиви и вещи, а те са нещо по-различно от преданията за рода, които първоначално са се разказвали от уста на уста. Ние търсим това начало, преди да се появят сенките на синята мъгла. Началото на Крачоловия род се губи някъде в легендите. Отдалече, може би от арабските пустини, в Ширпан дошъл един човек, висок и строен, с орлов нос, много мургав, с огромни плъмтящи очи, устните му били плътни, бърни. Казвал се Стоян. Дали му прякор Крачола, защото крачолите на панталона му били скъсани, или защото идвал отдалече, прекрачвал отдалече, както казват черпанли. Легендата за арабския происход на рода Яворов знаел от Янко Кочев, стар черпанлия, който бил и основател на тайния революционен комитет в Черпан. Яворов е приел съвсем сериозно тезата за арабския происход на рода си. Може би защото много е харесвал Пушкин и се е надявал да има екзотичен происход като него. Но има една друга легенда, която поддържаше майка ми. Легендата за хайдушкия происход на Крачоловия род. Според тази легенда, хайдутите, отжатагьолските хайдути, били предците на Яворов. Те били страшни хайдути. За пашите ги одервали. Така се говори в народните песни, за мома глава отрязвали и били Енчо войвода и неговите синове. Интересно е защо Яворов не си е харесал тази легенда, а предпочитал легендата за предците араби. Според Елин Пелин, причината е, че Яворов много е обичал приказките от детството си. Целият им род ги обожавал, но най-вълнуващо ги разказвала Хаджи Митра, дъщерята на Стоян и Стойка. Стоян и Стойка се оженили. Бащата на Стойка бил Хаджи Генчо. Той имал папукчийница, обощарница и там наел Стоян Крачола да му бъде помощник. Харесал го и му дал дъщеря си Стойка. В автобиографията си Яворов се шегува. Дал му е, защото била много грозничка. Но както и да е, оженил се грозноватия Стоян за грозничката Стойка. И им се народили деца, две дъщери. Едната била по-така русолява, по-нежничка, като майка си Стойка. А другата Митра. Била просто мъжка фурия с хайдушко сърце. За разлика от другите жени,
Митра се обличала в мъжки дрехи, носела бутуши, яздала кон и удряла с къмшика си ухажорите, които й се натрапвали. Дали са били привлечени от легендите за странното внезапно забогатяване на семейството, не знаем. Но каквото знаем, ще разкажем. И какво се случило? Змеят сам дошъл при Стояни Стойка, предците на Яворов, и ги поканил най-тържествено да помагат при израждането на малкото змейче от змеицата. Влезли те в бърлогата, помагали при израждането, и когато се появило малкото змейче, опашката му светнала, цялата като че ли в зелени смарагди. И от благодарност змеицата подарила на Стойка цяла торба с кромидени люспи. Какво не са тия люспи, казала Стойка, и изхвърлили люспите на двора. Легнали те да спят и по едно време се събудили, защото нещо много силно светело. Излезли на двора и какво да видят? Целият двор бил покрит с жълтици. Кромидените люспи станали жълтици. По-реалистичната версия е, че произходът на това богатство е хайдушки. Прабаба Митра ползвала хайдушкия си ген, за да търси богатството Божие. Тя имала едно особено отношение към религията. Искала не да ходи на черква, а да пътува по светите места и да вижда отблизо хора, които повече усещат Бога в душата си, отколкото, да кажем, поповете в черквата. И затова тя обиколила манастирите един след друг, най-напред в България, и после това не е стигнало. И се отправила към Божий гроб. Жена сама, на кон, но стигнала до там и станала хаджийка. После се върнала в България, върнала се в Чирпан, като не носила икона, а едно килимче иерусалимско, и го поставила на средата на къщата, и пред него се молила и тя, и нейните близки. Хаджи Митра си избрала мъж, както се избира кон, да е силен, едър и послушен. Тя ходила в Чирпан пред него, обута в бутушите си, а след нея така нежничек и тих пристъпвал Иван Терзиколев. И до такава степен се налагала Митра над мъжа си, че рода взел нейното име. По женска линия продължавали да се наричат Крачолови. Не Терзиколеви, а Крачолови. В матриархата на Хаджи Митра мъжът се занимавал с шиене на сърмени елечета, а на жените било позволено дори да загарят манджата, докато слушат нейните приказки около огнището. И тази Митра после не преставала край огнището в дома на Крачолите да разказва странните си истории, като ужасно ги преувеличавала, била се срещнала с дъщерята на султана, говорила с хайдути глаборези. Изобщо нейните приказки били като в 1001 нощ, нощи край нямали. Яворов се усещал най-силно свързан всъщност с Хаджи Митра. Въпреки че когато се родил, той бил толкова слабичък, че го провряли през ръкава на ентерията, с който бил завит. И като дошла Хаджи Митрова, ще изправила се снажна и бойка в къщата, погледнала това слабо дете и си казала: мъх, врех, какво е това? Като умре, ще стане мусумче, ангелче е това. И разбира се, майката Гана се ядосала и казала: хайде, махай се от тук. Тръгнала си Хаджи Митра, обаче кой можел да я раздели от душата на поета? Тя сякаш непрекъснато люлеяла люлката му над фантастичните светове и го заразила на любовта към пътя. Митра и Иванко, когато направила хаджия, народили деца, сред които бил и Тотио Крачола.
около голямата любов на Точо Крачола и на неговата жена, най-бялата жена в Чирпан, както той е бил най-черния, събрали се и заричали го черното Тоте. Той лежал 3 дни пред къщата на Гана, за да му дадат бялата мома. И най-накрая се оженил за нея и били много щастливи в брака си, въпреки че него се го влечала механата с музиката в нея и с вино тъмно като кръв и с певици, които били много дащни. Младия Пейо Крачолов повече се грижал за майка си и своите братя и сестри, отколкото баща му. Но и Тотио се променил, когато са се събирали около семейното огнище, заедно с други големи радетели на Съединението, сред които чест гост е бил и Захарий Стоянов. Край огъня на това огнище се родил и революционния огън в душата на малкия Пейчо. Той се подписвал така, не Пейо, а Пейчо с У. В дома на неговата майка. И Яворов пише в спомените си, че всичко хубаво, което има в живота си, го е наследил от майка си Гана. Самият Яворов е обичал метафората за раздвоената душа и е свързвал с бялата Гана и черното Тоте. И този символ продължил да играе своята роля и в брака на Яворов с Лора. Те се запознават през 1906 година на един пикник в Драгалевския манастир. Яворов е шокиран от присъствието на Лора Каравелова. Тя е много интересна. В този ден е особено бляскава. Закичила е главата си и гърдите си с слънчогледи. Двамата се откъсват от компанията. Тя била на много голяма компания. В нея са и майката на Лора, Екатерина Каравелова, и Андрей Протич, и брата на Мина Тодорова, Христо Тодоров, и много други. И Яворов си мислил, коя е всъщност тази жена? Дали е кокетката от светските хроники? Или пък една различна, нова Нора от Ибсен в Полите на Витоша? На този ден нищо повече не се случило. Минало време, съдбата ги свързала, когато Лора Каравелова отишла на гроба на Мина Тодорова и заварила там страдащия Яворов. 2 години по-късно се венчават тайно в Подуенската църква. През септември 1912 година Яворов и Лора влезли в тази църква. Тя вече не била момичето с тъмни палави очи и слънчогледи, закичени на гърдите. Онова момиче, което Яворов срещнал за пръв път в Драгалевския манастир. Сега тя стояла сериозна и вглъбена, като истинска спътница на един поет-революционер. Двамата застанали пред алтаря и пред този алтар Яворов и Лора дали клетва за вечна вярност. Но най-важното е, че Яворов дал клетва за вярност на Лора, но едновременно с това и друга клетва. Клетва за вечна вярност към неговата най-голяма любов, страдаща майка Македония. След сватбата им, Яворов се отдава на революционна дейност. Посветени на идеалите и любовта си, двамата не са подозирали, че родовите нишки са заети да плетат съвсем друга история, за да изпълнят своето предназначение, да свързват родовете, а не да ги разделят. Тук, през миналия век, бил ръкоположен моя дядо, свещеник Стоил Попа Андонов. Той идвал от духовното училище в Самоков. Служил в тая църква и се случило едно малко чудо. През 1912 година той венчал Яворов и Лора Каравелова. Но този брак не обединил два рода.
както бракът на моите родители обединил Крачоловия и Стоиловия род, а напротив, разединил, абсолютно разединил два също знакови рода за българската културна история, Яворовия, Крачоловия род и рода на, Екатерина Каравелова, фактически Лора е нейна дъщеря, и на министър-председателя Петко Каравелов, както и племеница на Любен Каравелов. Също един знаков род. Свещеник Стоил Попандонов е бащата на художника Васил Стоилов. Родът на Явора Стоилова по бащина линия води началото си от Релево Самоковско. Прадядо ми Поп Донко, всъщност аз знам историята от прадядо си насам, преди всичко се губи в мрак. Та Поп Донко бил изключителен човек, много бил силен, толкова наричали го пехливанина на селото. Поп Донко останал сираче много рано и очув му неговия пастрох, много го измъчвал и затова пра-пра-баба ми Аца го завела в германски манастир и там помолила игумена, който бил изключително добър човек, наричали го Белия Калугер заради добротата му, помолила той да се погрижи за сирачето, защото иначе можело нещо лошо да му се случи. Белият Калугер го изучил в Килийното училище, помогнал му да се запопи и да започне да служи на вярата. Минало време и Поп Донко получил вест, че неговия покровител скоро ще предаде Богу дух. Цяла нощ Поп Донко бдял над него и по едно време някакво лище прехвъркнал, гледа той, като по чудо в лището пише къде е имането на Белия Калугер. И той, бре тук, бре там, надникнал зад една прашасала икона на патрона на манастира Свети Николай и там намерил ковчеже с златни монети, много били журили му на ръцете и какво да се прави, решил Мойшеса. Но продължил да бди и започнал да усеща, че Белия Калугер, макар и предал вече Богу дух, го гледа с укор. И той си казва, беден съм, брат ми богат, аз съм беден, беден ще си отида. И накрая върнал паричките на брата на Белия Калугер, който ги пропил за 2-3 дена и така свършила историята. Братът на Поп Донко, Хаджи Боне Петров, бил учен, богат и влиятелен човек. Първият заместник кмет на София. За разлика от моя прадядо Поп Донко, Хаджи Боне бил много богат, ходил на Божи гроб, станал хаджия и като се върнал имал 100 декара ниви и в тези ниви издигнал чардак лахан, от който сега е останало толкова малко, че може да се говори за него само в спомените. Хаджи Боне Петров продал на Фердинанд нивите си и своя хан чардак лахан на цена, която не била достатъчно висока, но монархът успял да се наложи. Семейството и роднините на бившия собственик получили привилегията да преминават през земите, където цар Фердинанд построил двореца Врана. Поп Донко гордо преминавал за люлян, винаги пиян, на своя кон, наречен от самия него автомобил. Минал той през градините на двореца Врана и там на едно място се били събрали цар Фердинанд и неговите придворни. Министрите. Те погледнали пияния поп, който се кандилкал на автомобило и го подкачили. Абе, попе, това кон ли е, кранта ли е? Абе, рекал той,
Дали е кон, дали е кранта, то си е негова работа. Ами ти по-добре, царуче, ти ти кажи, слушате те овнетата? Слушат ли? Имал предвид министрите. След този случай, поп Донко загубил привилегията си да преминава през земите на двореца. По това време семейството на Велика и Донко се установило в село Герман. Имал 7 деца, но тези 7 деца умрели от едра шарка. И тогава, когато се родил Стоил, и поп Донко, и попадията Велика, толкова много се страхували за своето дете, че го проврели през бълчи челюсти, за да остане здрав, и му дали името Стоил да остане на тая земя. Поп Стоил живял дълго, за разлика от неговата съпруга, попадията Митра. Поп Донко, който се месил във всичко в живота му, той го изучил в духовното училище, той му избрал и Булка, една хубава, знатна мома от Казичене, от Ламбовия род. Тя била много хубава за тогавашните разбирания, едра и снажна, като вървяла, огън изкачвал изпод краката й. Уж била здрава и силна Митра, но изведнъж се разболяла. Много тежко се разболяла и както си лежала на леглото пред прозореца, потънала във вечен сън. По това време Васил Стоилов бил едва 4 годишен и дори не помнял образа й, но винаги носил със себе си малка снимка, на която майка му го държала в скута си и нежно го прегръщала. От тази прегръдка, която той не помнял, се родила идеята за неговите прочути мадони. Хората даже започнали да го наричат българския Рафаело. А баща ми се смел, какъв ти Рафаело? Ние с майстори рисуваме селски мадони, селски отрудени майки. Но в тези отрудени майки баща ми поставил един ореол на святост, скрит, тайн, халюциниращ идеал. И така, всъщност, сирачето Васил дало на мъртвата си майка вечно живия образ на Богородица. Но всъщност той нарисувал само един образ на собствената си майка, защото Мадонната за него е един обобщен образ на майчинството. По време на специализацията си във Франция, Васил Стоилов вече се интересувал и от тайното учение. Преди да замине, става член на българското дружество «Родно изкуство». Като млад баща ми се вдъхновява от идеалите на кръга «Родно изкуство», към възвръщането към корена на българското. И той обаче в този си стремеж да се върне към чистотата на всичко, към чистотата на религията, към чистотата на живота, в един момент започва да бяга и от каноните на църквата, и от собствения си корен. И вижда себе си в друго пространство, изолиран сред природата, където търси своето духовно съвършенство, собственото си аз, като отрича всичко познато до сега. Обаче коренът у баща ми е толкова силен, че го връща обратно в неговия свят и той избягва едно пътуване до Хималаите, където трябва да се срещне с Николай Рърих, с когото имат епистоларна връзка, и остава при Витоша планина, която за него е едно високо духовно измерение. Васил Стоилов остава в живия живот и защото се влюбва в Ганка Найденова, племенницата на Яворов. Така се ражда Явора. Има моменти, в които човек иска да остане сам със себе си, да се освободи от родовите легенди, дори от корените си, за да разбере кой е и на къде отива. Ако човек мисли само за своя род,
той остава някакси самотен. Защото историята на България е изградена не от един, а от много родове. Всеки от които е значителен. Всички родове са еднакво важни. Тази енергия се разпределя върху цялата, върху големия род на България. Има една прекрасна песен, която Яворовата майка му пеела. И тази песен е така, гласи така. Израсло и дърво високо, вършето му небето, корените му в църната земя. На всяко листе душа. Това е чест.